Те двамата тук нагледат като някакви исторически забележителности. Вече седат към 5 минути да нагледат. Много им е интересно, че сме огромни гиганти. Да. Руснаци. Дошли по дом. Това е Кати. Кати? Ти си в Шанхай. Всичко тук е в червения знамена на партията. Ето, червено знаме, червено знаме, червено знаме навсякъде. Как се бива тук? Аз детская снег, по